Здравейте! Тема в днешното наше ревю е Хастур NTL RTA от Катуро. Пристига в ето тази кутийка, направено в Калифорния, т.е. направено в Китай, измислено в Калифорния. Всичките работи им са такива. Така, вътре какво има? Има инструкция за експлоатацията, други книжки, картинки и вътре самия мод. Хастур от Катуро. И както там се произнася. Какво има още друго в комплекта? Има още един танк, който е стъклен. Този е матов. Има два дрип типа. Тук един и тук един. И китче с резервни части, между които има и рестриктори. Няколко, за които ще поговорим малко по-късно. Така, какво представлява изпарителя? Това е изпарител, който е 24 мм с диаметър, 3,5 мл танк и е едновременно MTL, но и може да работи и като разширен отворен MTL и рестриктна DL, защото отворите на рестрикторите са 1 мм, 1,6, 2 мм, 2,5, 3,5 мм, 3,5 мм, далече от NTL изпаряването, поне по моите разбирания. Така, да разгледаме самия мод какво представлява. Двата дрип типа са с различни отвори. Това има съвсем тънък отвор от порядъка на, ако мога точно да го измеря, от порядъка на 2,2 мм, а другия отвор е по-широк от порядъка на 3,5 мм. Както казах, 24 мм диаметър и височина с дрип типа от порядъка на 52 мм. Така, да разгледаме малко по-отблизо изпарителя. Така, дрип тип, един оринг, съвсем малко отворче. Така, интересна конструкция на горната капачка с една стърчаща жерезария. Като казах жерезария, може да е направен от стомана SS304. И следва виждането как се зарежда мода. Зарежда се много просто. Просто тези двата берега трябва да дойдат срещу изразите от тази страна. Завъртаме. Идват. И каза штрак. И замери се на счупен, както иде. Така, горна капачка съвсем елементарна. Нищо няма сложно в нея. Този квадратен вид е, за да може по-добре да се отваря. Има два израза, виждате ги тук, които влизат през тези отвори и се защипват в канала тук. А това, което прави добро, как да кажа, зацепването, това са двата оринга, на отворите, през които се нарива течност. Просто при слагането трябва да натиснем леко надолу и след това да завъртим. Чат и отваряме. Много лесно зареждане. Много лесно зареждане. Оринги такива има в комплекта. Ето ги и тези оринги. Така. Отдолу. Долно подаване на въздуха с два отвора от двете страни, тук и тук, които може да се регулират с стопори в крайно положение в отворено
и в затворено, много удобно за развиването на базата, което ще направим ето сега. Стъкло и камбана. Нищо особено няма в камбаната, нито в размера. Интересното е в базата. В базата най-интересното е рестриктора. Ето го рестриктора. Вади се с пинцетка или с малка отвърка. Аз използвам тук една крива отвърка, за да може да стане по-удобно. Има оринг, който го държи захванат. Ето го оринга от тук. Има такъв в комплектацията, така че може да не се притеснявате. Така, останалия захват е са удобни винтове за плоска отвърка, които можете, на които може да монтирате нагреватели и в двете посоки. Затова са и четирите винта. Добре изпълнена конструкция, широки отвори за помука от порядъка на 5 мм, които много напомнят отворите на сирената и съответно поемане от долната страна. Сега да видим дифузорите. Ето ги дифузорите. Това е 1 мм, 1,6, 2, 2,5 и 3,5 мм имаме в комплекта. Така. Интересно решение като цяло. Да видим как и докъде слиза камерата. Камерата слиза, се завива до ето това положение приблизително. Т.е. може да поставим нагревателя дори малко по-високо от постовете, но не смятам, че това е нужно. Сега аз ще направя два сетъпа. Един сетъп с NTL на 2,5 мм нагревател и един сетъп с по-голям нагревател за 3,5 мм дифузор. Навих един нагревател. Тук са 7 навивки. 04 SS316. 7 навивки и ще монтирам нагревателя и памука. Така, направих едно сетъпче. Ако забелязахте, не прогорих нагревателя. В интерес на истината просто пропуснах, но не смятам, че трябва да се прогаря нагревателя, след като е
Space Coil. Тук просто не виждам смисъл да се прави това. Така, намествам памуците. Използвах Муджи памук за MTL, нещо типично. И сега навивам. Опс, извините. Между другото, когато режете краища на гребатъра, изразвайте ги много хубаво, защото при малко штръкване тук на, говоря на тая част на гребатъра, която е тук на плюса, ето тая страна може да опре и да даде на късо. Така. Да затваряме отворите за течност, да не затваряме, както и да е. И наливам. След което натискам и затварям. Натискам и затварям. Така. Слагаме тясната дръпка и сме готови за опит. Готови сме за пробите. Вата, 220 градуса. Температурата, която е достигната, е 172 градуса. Вкусът е хубав, излишно е да ви казвам при тази температура. Вижте и самите диаграми. Видяхте диаграмите. Обдухването е хубаво. Тук отворите са отворени до край. Съм с 2 мм рестриктор отдолу. Или дифузор, както му казвам понякога. При това положение, поне на мене лично ми е много приятно. Аз не обичам много стегнатите МТР-и. Затова не сложих... впрочем, извинявайте, не 2 мм, мм и половина сложих отвор. Мм и половина сложих отвор. Не обичам много тесни рестриктори, въпреки че и тая възможност тук има за МТРО. При това положение вади на чудесен вкус. Сега ще опитам с друг рестриктор и с друг режим. Неприятното при подмяната на рестрикторите, разбира се, че трябва да махнете и целия нагревател с сетъпа, защото просто няма как това нещо да се случи по друг начин. Ще сложа най-горемия рестриктор 3,5 мм и ще монтирам нагревател. Ето ни след монтажа на горемия рестриктор. Връщаме обратно. И сменяме дрипката с такава по-голяма. Сега би трябвало да е Restricted DL. Отворен е въздуха до края на 3,5 мм рестриктор и правим проба. Видяхте характеристиките на работа при другия режим с големия рестриктор, най-големия на 35 вата, само 10 вата отгоре и
Виждате, че температурата се достига лесно и мощността се ограничава на 17-18 вата. Доста голяма разлика от предната работа на изпаритъра в режим МТЛ. Тук просто не се представя никак добре. Вкус продължава да има, но на 17-18 вата съответно се губи целия смисъл на рестриктнатия DL. Така, какво мога да кажа за този изпарител? Изпаритър е добре направен. Добре направен, рестрикторите са един начин да регулираме много точно притока на въздух, за разлика от регража от долната страна. Верно, по-ресен е, но рестрикторите са начина за регулиране, според мен. Много е важен отвора, който е под нагревателя. Той е най-определящ за целият въздушен поток през изпарителя. Така, лично за мен беше учудване, че тук не се представи както трябва мода, прояви такива странни неща, но каквото такова в края на краища. Доволен съм по принцип от мода, аз най-вече го тествам за МТЛ. На МТЛ се представи добре. Възможно е аз да съм сбъркал нещо, ще направя още един опит като сменя памука. Сложих Cotton Bacon и сега ще го зарея. Извинявам се, ако съм объркал, но нагревателя е на 3 мм, не на 2,5, както ми се казах в началото. Иначе просто няма вариант да се запълнят тези големи отвори с нагревател на 2,5 мм. Така, сега. И сме готови за експериментите. Видяхте диаграмата, общо взето в същата конфигурация, само с смената на памука успяхме да достигнем една мощност от порядъка на 25 вата. Отново проварен експеримент. Вкусът е хубав, пак повтарям, но съответно губи се цялата идея на рестрикнатия DL. Може би една идея, повече пара, по-свободно вземане на въздуха, но като цяло няма да стане инхаратор това нещо. Сега, какво мога да кажа като забележки? Като забележки, най-напред експеримента DL МТЛ, общо взето, до сега се събери провари това, което съм виждал. Не съм видял хубав изпарител, който да изобщо изпарител, който да работи еднакво добре и в двата случая. Просто не мога да намеря явно такъв. Отварянето и затварянето на капачката е много лесно, много просто, но ако малко завъртим повече, обратно отиваме в отварянето на капачката. Тоест, тук няма ограничител за крайното положение. Когато го въртим и го отваряме, ето, сараме, завъртаме. Ако малко повече завъртим, щрак отива в другата посока. Трябва да се съобразяваме с това нещо, просто да го въртим на 45 градуса, както го виждате тук. Иначе други забележки нямам. Като МТЛ изпарителя работи според мен много добре. Има възможности различни за реграж на въздуха. Добре изпълнен като цяло мод с идеен замисъл. Това беше от мен, от Smoking Maniac, за Hastur.
мода на Катуго от мен. До скоро виждане!